Какво е успеха? Аз по принцип не обичам тази дума, защото тя не отразява същността на хората. По принцип ние хората сме си доста сложни. По принцип, като кажем успех, повечето хора се сещат за какво? Първо се срещаме за пари, за имоти, за скъпи коли, луксозни курорти. Но успеха за различни хора може да означава различно нещо. Примерно за мен е успех, че скоро успях да сваля някакви килограми от теглото си. За някой друг успех може да бъде, че е спечелил няколко партии шах или е вкарал няколко гола в първенството, което е участвал в футбол, да кажем. На всичкото отгоре, сега вие мен ме виждате като Стефан говорител, ми познавате като такъв. Съпругата ми ме познава като Стефан съпруга. Децата ми ме познават като Стефан бащата, родителите ми ме познават като Стефан сина. И никой един от тези групи не ме познава в някои от категориите на другите хора. Единствено аз, да кажем, в някаква степен се познавам във всички тези роли, но все пак и аз се изненадвам от себе си, когато понякога изпадна в някаква нова ситуация в утрешен ден, което би могло да ми се случи. Така че успех е едно доста относително нещо. Започвам с един класически успех. Преди време работех като програмист. Преди много години. Аз много години работя като програмист, но това беше някъде в началото. Много си обичах работата и днес си обичам. И си работя аз един ден и ми се обажда един човек, който имах контакт и знаех, че той е управител в една голяма софтуерна фирма в София и ми каза: "Здравей, Стефане, търсиш ли си работа?" Аз казвам: "Ми не, че си търся работа, ама кажи за какво става въпрос." "Ми търсим си програмисти, искаш ли да дойдеш да работиш за нас?" Аз казвам: "Ми кажи за какви пари става въпрос, нали сега, да разберем." Той вика: "Ми кажи си ти каква заплата искаш." Тогава си бях наумил една сума и му казах: "Е, това е парите, които искам." Той вика: "Е, сега за такива пари трябва, това е за началник." Аз викам: "Ми добре, да, аз нямам нищо против да съм началник." И каза: "Добре, ще си помислим." Покани на интервю, после покани и брат ми. Отидахме ние в София, защото фирмата е софийска. Върнахме се в Плодив, те дойдоха в Плодив. И така няколко срещи направихме. Накрая казаха: "Добре, момчета, взимаме ви двамата, ще наберете програмисти тук в Плодив, ще направите един екип и ще правим софтуери." Викаме: "Добре, какъв софтуер?" Но времето нищо не казват. И след известно време научаваме, че ние трябва да направим Java виртуална машина. Значи компютърни специалисти знаят, че Java виртуална машина е много сериозно нещо. Ако имате Android телефони, те работят за Java виртуална машина. Тоест програмите и приложенията, които използвате, работят върху това нещо. Не всеки се няма да направи такова нещо, Java виртуална машина. Добре, ние казахме с брат ми: "Ми хубаво, добре, нямаме зад гърба си екип. Те първо ще го правим, а сега, щом сте казали, дайте ще правим." И започваме интервюто, назначаваме хора, работим. И след някъде около 6 до 9 месеца изваждаме първата версия на виртуалната машина, показваме на ръководството и те казват: "Е, супер, браво." Идва един ден шеф и вика: "Момчета, какво направихте вие, бе?" И ни двамата стоим, дигаме рамене, викаме: "Какво сме направили?" Викаме: "Никой не очакваше да направите Java виртуална машина. Искахме просто някой в екипа да знае каква е тая технология, за да може там другите продукти, които фирмата разработва, някой да има ноу-хауто. Па ви взехте, че я направихте. Сега какво ще правим?" Викаме си: "Ми, не знам, казахте направете, ни направихме сега. Управите се." Фирмата реши, че продаде целия отдел на една друга фирма. В другата фирма поставиха други изисквания. Ние отново работим здраво, късно вечер, събота, неделя, няма такива работи. Още има един белек тук, където прокарвах едни кабели в офиса. Работим, постигаме постижения. Значи, по това време на пазара, оригиналния производител на Java виртуалните машини, ние ги гоним. Тоест, това, което ние успяваме да направим, стигаме на такива нива, че огромни корпорации, които разполагат с милионни и милиарди бюджети, ние просто сме на тяхното ниво. И един ден нашата фирма решава и отива на едно компютърно изложение в чужбина, обажда се по телефона и казват: "Е, супер, страхотно, тук много добре се приема това, което сте направили." И ние викаме: "Добре, супер." И тази приказка до тук е един класически пример за успех. Нали, работиш здраво, обичаш си работата с колегите, правите някакви неща. Аз често казвам, по това време си мислех, че в тази фирма ще се пенсионирам. Оказва се обаче, че в крайна сметка това е най-краткото време, което съм работил в цялата ми кариера. Защото върнаха се те от изложението и след два дена ми се обаждат по телефона и викат: "В офиса ли сте?" "И в офиса съм, къде да сме? Всички сме тук, 4 часа след обед. Нормално да сме в офиса."
Стойте там, идваме. И добре. Идвате, казват, затваряме отдела. Що бе? Еми така, налага се да го затворим. Прекратяваме договорите на всички хора и затваряме отдела. Викам и има готов сработен екип, нали, година и половина тук сме работили. Значи не е лесно да направиш екип от програмисти, които да работят заедно, да направят нещо заедно качествено. Това е много трудна задача. А вие го разрушавате. Еми така сме решили. В крайна сметка от дума до дума стана ясно. Не си казаха директно, но все пак стана ясно, че тъй като били там на изложението, тъй като основният им бизнес беше да правят едни хардуерни устройства, а нашата Java виртуална машина беше като добавка на това нещо, те сключили договор с една огромна корпорация, тя да разпространява техните хардуерни устройства. Добре, обаче, тази огромна корпорация имала Java виртуална машина, които те си разработвали и очевидно са се предстили от това, което ние сме направили. И част от клозите в договора за съвместната работа между двете фирми била просто да прекратят нашия проект. И така ние останахме без работа. Казаха, който иска да кандидатства за работа в София. Аз викам ми, вижте сега, тук имам жена, деца, ако взема съместа да си разбутвам семейството, ще е някъде по-назад от София, няма да е в София. И останахме ние, опитахме се да мерим работа за колегите, с които работихме, но нещата са трудни. В крайна сметка останахме с брат ми, решихме, ще работим сами като фрилансери. И тук идва следващата стъпка от историята. Обажа се един приятел, казва, ние имаме тук едни сини хора, работим в чужбина, искате ли работим? Викам, добре, хайде да работим. Това е един такъв невидим успех, нали, един приятел в една така тежка ситуация, да ти помогне и ти подава ръка. Работихме няколко месеца. В крайна сметка този човек, с който работихме, който даваше парите, каза, че вече не иска да се работи. И казахме, добре. Нали, беше тежко. Времето беше тежко тогава, защото като нямаш пари, нали, имаш семейство, трудно да ги издържаш. Обади се друг приятел, каза, айде сега тук ще работите и ни други неща. Викам, добре. От този период ние едни такива смешни примери за една ужасна конкуренция, защото кандидатствахме по разни сайтове. Освен тези проекти, които работихме за приятелите, които ни подаваха ръка по това време, ние кандидатствахме по разни проекти, по разни сайтове за програмистки услуги и виждаме някакъв проект, който виждаме, че е интересен, можем да се справим и си правим някаква оценка, примерно ще го направим за една седмица. И пускаме някаква цена от типа на 100 долара и след някой ден гледаме, че някой от Индия го е спечелил за 10. Как да се бориш с такова нещо? И в този период от време се случи следното нещо. Значи беше много тежко, защото като изкараме някакви пари, отивам, давам ги на съпругата ми и казвам така, така, ето пари, супер, страхотно, браво, кога ще има пак? Ми не знам. За съжаление не знам. Такива бяха времената. Добре, супер, няма проблем, не се притеснявай. Значи тя ме подкрепи изцяло. Намери си някаква допълнителна работа, изкара някакви пари, по някакъв начин закрепихме там бюджета, не ме напусна, не ме заряза, остана с мен, колкото и да бях беден тогава по това време, защото няма. Не знаеш кога ще изкараш следващите пари. Така че това е един такъв неоценен успех в моя живот, нали? Защото за това нещо обикновено ти го приемаш за даден семейство и хората, които подкрепят семейството, но не е така. Нали? Те са много ваша част, когато правиш някакви неща. Продължаваме ние да си работим и вече, понеже работим, ние си обичаме работа, работим качествено, наблягаме на това да си свършим работа както трябва. За мен няма събота, няма неделя, няма 8, 9, 10 вечерта. И от малко по малко успяваме да намерим добри клиенти, с които да работим. Работим дълго време, но това е един такъв несигурен и клатушкаш се успех, нали, в който понякога имаш някакъв, изкарваш някакви пари, грижиш се там за хората, с които работиш, понякога нямаш. Работихме по интересни проекти, но аз искам да ви разкажа два случая. Работихме с едни хора, които сега работихме дълго време, около 8 години. Те бяха една германска фирма, искаха да им направим един софтуер и ние го направихме от нулата. Тоест няма нищо, ние го започваме от нулата. Цялото техническо изпълнение го направихме ние двамата с брат ми. После се наложи да назначим хора към екипа, за да може, защото работата нарастваше. И те от време на време идваха при нас на гости тук. И говорим си, при едно от идването е буря. Вълът дъждове, гърмат светкавици, по това време интернет в офиса беше с тия кабели, които са етернет кабели, които върват по дърветата и по улиците, ако се сещате. Като падне една светкавица, цялото оборудване в офиса изгаря. И аз казвам на колегите, дайте вземем да спрем интернета, защото не се знае какво ще стане при тая буря. И спираме ние интернета и идва този човек.
Казва, какво направихте, що спряхте интернет? И аз викам, има буря, сега може да изгори оборудването. Е, вие сега като има буря, интернета ли спирате? И аз ми, какво ти кажа? Прибирам се вкъщи късно вечерта, взимам си душ, там приготвям се да спа, по-ново време звъни той по телефона, той се прибрал в хотела и вика, Стефане, нашите сървъри ги няма, защото нали, продукта, който правихме за него си, бяхме ги нели в дейта център. И аз викам, добре, чакай да проверя, пускам си компютъра, опитвам се да видя, обаждам се, викам, бе, не мога да видя сървърите, звъни в дейта център, питай какво става там. Звънка той в дейта центъра, след малко ми се обажда, абе, в Германия имало буря и те взели, че спрели интернета на дейта центъра. И аз викам, добре бе, вие като имате буря в Германия, дейта центровете ли се спирате? При един от апдейтите на софтуера, пускаме нова версия на софтуера, обикновено това е много нервна такава процедура, защото имаш клиенти, които ти го ползват, ти трябва да подмениш огромни количества софтуер, без те да забележат и да им попречиш на работата. И в нормална ситуация това никога не се случва, винаги има едни гневни обаждания от клиенти. Но при едно от тези упражнения, когато пускахме нова версия на софтуера, всичко мина много мазно. Просто много така добре, никой не се оплака, всичко беше добре и говорим си ние с този нашия човек. И аз му викам, е супер страхотно, клиент са много доволни. Той вика, да, много са доволни. Аз викам, как няма са доволни, питам се да го изчеткам. И му викам, как няма са доволни, нали, германско качество. И той вика, е, не, Стефане, това вика е българо-германско качество. Значи, това да ми го каже германец, нали, всички знаем какво означава германско качество, нали, съгласни сме. Това да ми го каже германец, за мен означава много. И така малко по малко работейки, един ден стоим с брат ми, говорим си и си казваме, бе, ние така няма да можем да продължим да работим аутсорсинг с други проекти, дай да си направим някакъв наш продукт. И по това време вече стигаме до идеята да направим някакво приложение. Видяхме нашата нужда, че ние в офиса имаме нужда от някаква комуникация, която да ни помага на нас. И си казахме, сигурно и други хора имат нужда от нещо подобно. И така тръгнахме да си правим един наш софтуер. Значи аз на това нещо му викам мечтаният успех. Това да седнеш да си правиш твой продукт. Защото до тогава сме работили по проекти на други хора, те ти дефинират заданието, те ти казват какви искания да отговори, те ти казват какви сте клиентите. И един ден ние казваме, дайте ние да си правим нещо ново. Убедихме се, нали, както ви казах, примера с българо-германско качество и за други неща, ние се убедихме, че ние можем да го направим това нещо. И започнахме да си го правим. Добре, обаче, за да се издържаме, ние работим основно за другите хора. Нали, работим по техните проекти. И когато се измориш вечер след работа, ако ти остане някаква сила, нали, защото обикновено работиш до късно 7, 8, 9 и така нататък, евентуално може би ще се опиташ да направиш нещо по твоя проект, то естествено нищо не става. И така се мъчим една, две, три години. И един ден стоим си двамата, говорим си и си казваме, бе, тя тая работа така няма да продължи дълго, няма да можем да се справим, дай да измислим нещо. И решихме тогава един от нас да се фокусира върху нашия продукт, а другия да продължи да работи за клиентите, просто да обръща внимание на тях, а другия да си обръща внимание на нашия продукт. В момента, в който го решихме това нещо и когато някой се фокусира върху продукта, тогава нещата почнаха да се случват. Веднага оправихме сървърите, оправихме уебсайтовете, направихме всички неща. Мен ме е срам да си погледна сайта, който беше преди това. Нали, беше толкова зле. Софтуера беше доста в критично състояние, значи имайте предвид, че в началото, когато го пуснахме, очевидно хората имаха нужда от такъв продукт. И ние бяхме едни от първите на пазара, да не кажа първи, нали, защото във всички тези години съм наблюдавал много конкуренция. Появява се, изчезва. Напоследък големи имена в индустрията се намесват в нашия пазар, но тогава, когато започнахме, бяхме почти сами, да кажем. И ме беше много трудно да обяснявам за какво става въпрос, защото нали, те хората не знаеха какво точно предлагаме. Беше трудно да се обясни. И валят, идват, регистрират се, искат да ползват софтуера. Добре, ама ние, понеже не можем да си го направим както трябва, той гърми и трещи с едни огромни светкавици. И тогава взехме едно гениално решение, за да намалим регистрацията, вдигнахме цените. И така спряхме новите регистрации, сървърите продължиха да се работят известно време. В момента, в който обаче ги стабилизирахме, свалихме си цените, те пак почнаха се регистрират и вече нещата тръгнаха както трябва.
На това аз му казвам, че това не е успех, нали? Да си работиш по неща, които на тебе ти харесват. И в крайна сметка, като се замисля така в целия този период от време, се оказва, че по едно и също време сме преживявали различни форми на успеха. Той е един вид многопластов. Нали, времена, в които си имал чисто класически успех, на когато си работил, имаш някакви резултати. В трудни времена си имал успех, който ти нито го виждаш, нито го осъзнаваш. Това да те подкрепят приятели, семейство да те подкрепят. Има една друга форма на успех, която съвсем наскоро я осъзнах, докато се подготвях. Това е, че ние реално с брат ми работим 20 години заедно по всякакви проекти, за които можеш да се учиш, което си е много дълъг период от време. Нали? Това е буквално един съзнателен живот. И в крайна сметка се оказва, че във всяко едно време, без значение дали е трудно, дали е лесно, винаги има някаква нотка на успех във всяко едно нещо, което правиш. Това е. Благодаря ви.